В сградата на Софийска света митрополия, светейшият български патриарх Неофит прие негово кралско височество принц Шарл Филип Мари Луи Орлеански и нейно кралско височество принцеса Диана Орлеанска, господин Ален и госпожа Кристиан Фурние Ларок, граф и графиня Бонье де Санком, с придружаващи ги лица, международни адвокати, бизнесмени, основатели на фондации, колекционери и филантропи. Техни кралски височества изразиха своите благопожелания и почет към предстоятеля на Българската православна църква, както и споделиха свои впечатления от първото си посещение в България. Срещата с ваше светейшество е прекрасен завършек на пътуването ни в България, каза негово кралско височество принц Шарл Филип Мари Луи Орлеански. Той сподели на светейшия предстоятел на Българската православна църква повече за Асоциацията на Капетианското единство, създадена през 1989 година с цел да събира всички хора, които уважават и ценят капетианската традиция и желаят да бъдат свидетели и носители на историята на Франция и Европа, която той представлява, както и дейностите, с която тя се занимава. От своя страна, негово светейшество изрази своята радост от срещата, като припомни, че в днешния ден църквата отдава празника на Христовото възкресение. Щастливи сме, че сме заедно в този ден, сподели патриарх Неофит. Той добави още, че негово величество цар Симеон II е силно вярващ човек, обичащ България и имащ изключително добри взаимоотношения с българската църква. Светейшият патриарх изрази надеждите си бъдещите контакти да продължат и в бъдеще. Надяваме се да се виждаме и срещаме по-често, колкото и сложно да бъде за нашите страни, сподели още патриарх Неофит. Техни кралски височества споделиха още и впечатление от посещенията на Рилската света обител и Патриаршеската катедрала св. Александър Невски. На приема участие взеха техни преосвещенства мелнишки епископ Керасим, главен секретар на Светия Синод, белогречишки епископ Поликарп Викарий на Софийския митрополит, архимандрит Василий Протосингел на Софийска света митрополия, иконом Николай Георгиев, началник на отдел връзки с обществеността при Светия Синод и господин Ивайло Шалафов, представител на негово величество цар Симеон II. В края на приема бяха изразени взаимни благопожелания и надежди за бъдещи срещи, както и бяха споделени пожелания за успех във всяко едно добро начинание.